И какво? Ако не ти харесваш, на полоса. Айде, разбия земята вече, че ми писна. Айде, с китарата по Подарихте ми много щастие. Добро начало да давай. Пътни се, мама. Благодаря много. Радвам се, че ви имам. Бати, ти си президента на Нова година. Това беше добро. Ох, не трябваше да пия толкова много. Даже ми може да се разплачеш. Да не се разнежи, бе! много ли си пил, защото... Няма чупи до утре. Как бе, ти отси искам да гледам. Ако ще чупи сега е момента. Ще е много жалко за всички нас. Искаш ли се? Няма право, ще заплаши в ръцете ти. Давай. Можеш ли да свири? Трябва да се настрави. Трябва да се настрои. Да речеме, че това толкова хубаво не му се получава. Айде стига толкова, да, айде. Пляскайте му, пляскайте му. Браво, браво, браво. Браво на младежът! Браво, бе! Нищо три склоните не се научи. Не се родил. Поплачи си! Знам тук къде е зарята. Вече стана неудобно. Време се заря! Добре. Издай някакъв звук поред празния. Курики се. Благодаря много. Чакай сега, ревеш ли? Ама ако ревеш, искам да знам. Куцкам сълза. Гледай, за да всички участваха. Много хубаво участваха. Ще си служат. Благодаря много. Да сте живи и здрави и до година пак. Барабани! Добре. До 30 ще имаш инструмента, цял оркестър. Сам. Добре. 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 Стига ли толкова? Ами аз мисля да отида да се осамотя. Чао, беше ли да... Ма не дей да мърсиш от днес. Чао.